И към изложбата, и към самия фестивал имам наистина специално отношение в личен план, бих казал. През месец септември правя 60 годишен юбилей и 30 години творчески юбилей. А фестивала на изкуствата Аполония 2016 е значимо национално събитие, перфектно организирано и съществуващо вече цели 32 години, мисля. Затова пожелавам още дълъг живот да съществува и все така да бъде организиран. От първата ми изложба 1989 година до момента промяната в моите работи е забележима. Но и в по-общ план плаката е динамично развиващо се изкуство и идейно и технически. Преди имаше повече ръчен труд и сега го има, но технически навлязоха компютърни технологии и оказаха влияние. Изкуството на плаката и графичния дизайн, най-общо казано, е доста трудна и сложна професия. Съвкупност е от много компоненти. Преди всичко е начин на мислене и логично изразяване. Художникът театрален плакатист има пред себе си драматургичното произведение като първа даденост. Идеен замисъл на автора на произведението. Внушения, акценти, кулминации, които трябва да се преследват и да се потърси точния визуален образ, разбираем и лесно разчетен от зрителя. Ако всичко това се стикова, успешно може да се намери подходящия образ, както ние художниците плакатисти наричаме виц. Той може да се превърне до някъде в послание на самия спектакъл. А що се касае за това, къде е ядката, мисля, че плаката за съответния спектакъл е преди всичко една съвместна работа с режисьора-постановчик. Трябва да покаже и качеството на режисьорската интерпретация. Взаимен е процеса. Нещата не са простички, аз ще си правя каквото си знам, а ти като режисьор решавай си твоите проблеми и задачи по постановъчната част. Магията в това изкуство театрален плакат е нещо като кони и зач. И единия другия са във взаимна зависимост. Ако си чуш на определеното драматургично произведение, както казах, и правиш нещо просто така, защото не ти харесва, до някъде и не се съобразяваш с режисьорската интерпретация, то тогава няма помирение, няма решение, няма резултат. Плаката наистина в галерия влиза, когато има конкретни поводи. Примерно изложба, биенали, триенали и така нататък. Мястото му е в градска среда, улични пространства, площади. И понеже той комуникира с различни социални общности, задължително условие според мен е да изгражда и моделира художествен вкус в този широк спектър социални общности. Трябва да провокира, естетически да е издържан и да не носи и да носи идейно послание, чувства да има в него заложени. Извън тази материя театрален плакат се занимавам и с графични изкуства, живопис, но в живописните си решения тематично съм насочен към абстрактно геометрични композиции, като едно мое бягство от реалността, което до някъде е определящо в свободата на мисленето ми. Чувствам се така по-комфортно, сам съм с идеите си, чувствата и настроенията. Ако бъда разбран, ако ли пък не е здраве, това съм си аз. Комерцията в случая е на втори план, не ме вълнува. Не работя да обслужвам определени вкусови. Дидро е казал нещо така велико, което мога да ви го споделя. В момента, в който художника мисли за пари, той губи чувство за прекрасното. И на това се осланям, за да експериментирам вече в живописните си и графични работи.